14 август 1571, Неапол. Пий V подкрепя свещената лига. В базиликата Света Клара Хуян Австрийски е утвърден за главнокомандващ. 6 октомври, Сами на Кефалония. Новината за падането на Фамагуста и убийството на Марко Антонио Брагадин ускорява решението за бой. Флотът отплава към Пътраския залив. На разсъмване, 7 октомври, при Нос Крофа, около 60 км от Лепанто. Двете армии се срещат неочаквано. Лигата строява линия с 6 венециански галеаса отпред. В центъра Лареал се сблъсква със султана. След ожесточен час Али Паша е повален, а зеленото знаме на халифите е пленено. Моралът на османците рухва. В лявото крило Мигел де Сервантес, аркебузир на испанска галера, е ранен в гърди и лява ръка. Освободени са около 15 000 гребци, а мнозина се включват в боя. Улуч Али се измъква с около 30 галери. Османците дават около 30 000 убити и ранени, съюзниците – около 29 000. Победата спира хегемонията им, но през пролетта са построени 220 нови галерии и през март 1573 Венеца отстъпва Кипър. Лепанто остава последната голяма битка на галерии.